първата си проповед преди много години беше върху този стих. 1 Коринтияни, 13 глава, 13 стих. И тъй остават тия трите: вяра, надежда и любов. Но най-голяма от тях е любовта, и всички казваме амин. Татко, аз те благодаря тази вечер за Твоето Слово. Имаме нужда, Господи, да се храним от Тебе. И Ти казваш, че който не яде плътта Ти, който не пие кръвта Ти, няма живот, няма дял с Тебе. Тази вечер Твоето Слово е Твоята плът и аз те моля, Боже мой, да се храним, Господи, и то в големи количества. Както храним естествената си плът, аз те моля, Господи, тази вечер, нахрани ни, Господи, с своята плът, със своето Слово, Боже мой. Нека Духът Ти, Господи, да отвори умовете ни, сърцата ни и онова, което имаш, Господи, нека да дойде с огън, нека да дойде с сила. В името на Исус аз те моля, Боже мой, нека Твоето ум да изпревари моето, нека Твоята глас, Твоята уста да изпреварят моята уста, Боже мой. И онова, което Ти искаш да освободиш. В името на Исус те моля, Боже, че Святия си Дух да го освободиш. Амин. Халелуя. Любовта е най-важният фактор за нас, ако искаме да видим един ден Бог. Защото всички ние, като вярващи хора, имаме надеждата, имаме и вярата, както прочетах стиха, че един ден Бог ще дойде и ще грабне онези, които са готови. И Божието Слово тук в този стих ни казва: и тъй остават тези трите. Това означава, че всичко друго, което можем да видим, за което можем да се сетим, то преминава, то остава. Но Божията любов е тази, която когато Бог дойде да вземе своята църква, ще погледне към нея. И всяко сърце, което има тази любов, всеки човек, който е изпълнен с тази любов, той ще бъде взет. Много е важно да знаем, че най-главният фактор в нашия живот трябва да бъде любовта. Защото ако имаме любовта, имаме всичко. Ако нямаме любовта, нямаме нищо. Защо? Защото Бог е любов. Имайки любовта, ти имаш Бог. И знаете ли, когато говоря за любов, искам да ви кажа, че има няколко вида любов. Вижте, ще ви прочита няколко вида любов. За тази любов, тази вечер, която говоря, тя не е ерос, чувствителна любов. Това е любов между мъжа и жената. Или, за да бъда още по-точен, това е интимна любов. Това е специална любов между мъжа и жената и тя се нарича ерос. Втората любов е сторге, семейна любов. Любов към семейството. И някой път, когато говоря за тази любов, аз се опитвам да я свързвам с Божията любов. Понеже, задавайки въпроса, на какво си готов за твоето дете? Има ли лимит? Има ли ограничение? И най-голямата беля да направи. И най-лошото да направи. Той е твоето дете. И днес има много майки, които плачат и ридаят, защото децата им са наркомани или са в затвора. Но те са техни майки. Те не ги обичат по-малко, те ги обичат със същата любов. За нашите деца или за нашите семейства ние сме готови да стигнем до край. Но тази любов, сторги, тя не е истинска любов. Защото въпреки, че сме готови на всичко, Божието Слово, вижте, има стихове, където ни казват и ни подсказват, че има и такива варианти. Защото въпреки, че толкова с голяма любов между дете
и майка, и родители, баща, но въпреки това някои хора пак дават децата си за усъвременяване. И вижте, Божието Слово казва, майка може да забрави своето сучещо дете. Вау! Чувате ли това? Майка може да изостави, да забрави своето сучещо дете. Но аз с тебе никога няма да те забравя. Никога няма да те изоставя. Вижте, едната любов и другата любов, как се различават. Третата любов е филиас. Нали, ние казваме филио, но по-точно е филиас, която е приятелска любов. Тя също е много силна любов, но когато стъпим на криво и можем пак да се скараме и тази любов да прекъсне. Но има една любов, която се нарича. Някой ще я каже ли? Може ли някой по-силно да каже? Алелуя! Може ли да отдадем слава на Господа самия Христос? Каква любов! Миналата седмица чухме за Възкресение проповед, която говореше за това, което е преминал Христос. Каква е тази любов? Каква е тази любов, която въпреки да се опитваме да я разберем, ние не можем да я разберем. Защото този, който е създал всичко с устата си, този, който е създал всичко, и той е казал, че ще изпрати своят единороден за нас, за тебе, за мене. И още в началото ние можем да видим при Адама, че в човека има нещо от Бога. Защото той като го е създал, Божието Слово казва, че той го е направил с ръцете си и вдъхна в него. Ако не беше вдъхнал вътре в него, той беше пръс. И затова, когато човек се отминава, тази пръс отива отново пред пръста, но това, което Бог е вдъхнал, то отива пред Бога. И вижте, въпреки грешката на нашия баща, прабаща Адам, тази любов не свърши. Тази любов ние гледаме, че тя продължи в Христа. Тя продължи в Христа. И какво направи Христос? Той взе човешка плът, дойде тук на земята и изми краката на учениците си. Той изми мръсните им крака. Тази вечер, когато говоря за тази любов, моля ви да се замислите. И когато имате компромиси, когато имате възражения или неща, които се надигат във вас, във вашата плът, спрямо в товара, който имате, спрямо с хората, които общувате. Помислете си каква любов, за каква любов говорим. Той взе човешка плът, онзи, който е създал всичко, дойде тук на земята, наведе се и изми краката на учениците си. И знаете ли той какво казва? Ако аз съм го направил за вас, колко вие повече трябва да го правите. Когато говоря за тази любов, аз се сещам, че Христос е имал тази воля и този специален момент, когато беше в Гециманската градина, Божието Слово каза, че кръвта му стана потта му стана в капки кръв, докато се молеше. Докато говореше със своят баща и той каза, Отче, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша. Ако беше отминала тази чаша, ако Христос не беше отишъл на кръста, тази вечер моята проповед щеше да бъде напразна. Но той изпи своята горчива чаша и каза, не моята воля, а твоята воля. И знаете ли, когато говоря за тази любов,
Аз искам да се изпреваря и да ви кажа тази вечер, че ние имаме тази любов. Ние имаме и всички други, за всички други, които прочетах, като Ерос, Торге, Филиус, но ние имаме и Агапе. Понеже Божието Слово в Римляни 5 глава 5 стих, знаете ли какво казва? И Божията любов беше излята в сърцата ни чрез дадения нам свят дух. Искам да кажа, че грешката, която Адам е направил, Бог не отне ръката си от нас, но Той продължи да ни обича. И изпрати Исус на кръста. Той победи ада и смъртта. И Божието Слово ни казва, че всеки, който приеме Исус, той приема точно тези неща. И Божията любов беше излята в сърцата ни чрез дадения нам свят дух. В момента, който ние сме приели Исус Христос, Той ни е дал нещо. Той ни е дал първо своята любов. После Той ни е дал своят свят дух. И сега ние имаме тези неща, които когато Христос дойде от небето за своята църква, Той ще ги погледне и ние ги имаме, слава на Бога. Но много е важно тази вечер тези неща да бъдат активни в нас. Понеже поради житейските проблеми, поради обстоятелствата, които ни потискат, поради аза, някога тази любов не може да бъде показана. Защото как показваме тази любов? Трябва да има действие. Само когато казвам, се явил си, обичам вам. Това не е достатъчно. Някога трябва да се наложи и да го покажа. И тази вечер искам това да ви кажа, че тази любов, вижте, тя има дори и качество, мога да кажа. Искам да ги прочита. В 1 Коринтяни 13 глава 13 глава от 4 до 7 стих ще прочитам. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не мисли зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко вярва, на всичко се надява и всичко търпи. Амин. Имаме ли Божията любов? Защото това е характера на Божията любов. Или директно мога да кажа, това е характера на Бог. Ако искаме да опознаем Бог, ето това са Неговите качества. Той не се дразни, Той не завижда, Той не се превъзнася, Той не се гордее, Той не безобразничи, Той вярва на всичко, Той търпи на всичко. И тази вечер, понеже цитирах, не го прочетах, този стих в Римляни 5 глава, 5 стих, който казва, че тази любов ни е подарена от Бог. Тя е излята в сърцата ни. Нали знаете английската дума free? Това е нещо, което е безплатно. Ако искаме, днес има много диалози и много проповедници изкачат в TikTok и едните проповядват благодат, другите проповядват закон. И има големи войни. Новороденият човек има дела на новороден човек. Закона трябва да се изпълнява. Но ако няма Божията благодат, нито един няма да бъде спасен, казвам ви. И тези, които са против благодатта, имат голям проблем. Защото ако искаме да се спасим чрез закон, няма да успеем. Ако го няма делото на кръста, няма как да бъдем спасени. Но Исус, отивайки на кръста, Той точно това направи. Той плати. И тази вечер не е нужно ние да плащаме.
Но е нужно тази вечер да приличаме на Него. Но е нужно да бъдем като Него. Хора, Исус идва. Знаете ли кога ще дойде? Когато не го чакаш. Когато спиш. Когато най-малко го очакваш, той тогава ще дойде. И ако искаме да бъдем хитрици и да кажем последния момент, аз ще се подготвя, нека сега да си свърша моите работи, искам да ти кажа, че може да попаднеш в числото на 5 девици, които нямаха масло в себе си. Има и масло в себе си тази вечер. Кандилникът ти как е? Проверяваш ли го? Лягаш ли си без да си простил на някой? Когато те помолят за добрина, правиш ли? Имаме ли тази любов? Божието Слово казва, че излята в сърцата ни. Вижте къде ще отида сега. Първо Йоан 4:20-21. Ако каже някой любя Бога, а мразя брат си, той е лъжец. Защото който не люби брат си, когото е видял, не може да люби Бога, когото не е видял. И 21 стих казва: и тази заповед имате от Него. Който люби Бога, да люби и брат си. През цялото време Бог ни говори и когато Той ни говори, Той насочва тази любов към определен ъгъл. Отиват при Него и го питат: Учителю, коя е най-голямата заповед? Матей 22 глава 36 стих надолу. Отиват и го питат, изпитват го. И той се обръща и казва: първата заповед е да възлюбиш Господа твоя Бог. Цялото сърце, цялата си душа и целия си ум. И втората подобна прави завой и казва: ближния както себе си. Тук ни казва, че ако някой казва, че обича Бога, а мрази брат си, той е лъжец. Обичаме ли Бога? Това е много сериозно, наистина, и вашето мълчание е истинно. Харесва ми, че мълчите и ме гледате така втренчено. Това ми говори, че вие се замислите върху това. И аз това искам да провокирам от вас. Обичате ли наистина Бога? Задайте си този въпрос. Обичате ли Бога? Савии ли сме Аллах раби? Савии ли сме? Обичате ли? А ближния си? Много важно нещо. Ако обичаме Бога, Бог ни казва, че трябва тази любов да бъде изпитана върху ближния си. Защо? Защото първо, тук на земята живеем и се учим. Ако тук не се научим да обичаме, горе отиваме неподготвени. Първо тук се учим да обичаме. Тук е място, където 70, 80, 90 години живеем и не живеем само за да, нали, пак там отивам за тухли и ламарини. Тук живеем, за да заслужим правото да бъдем на небето. И вие, които сте тук, знаете ли какво казва Божието Слово? Че никой от само себе си не е тук. Ти си извикан от Бога и тази вечер трябва да се радваш, че ти си в избора, в плана на Бог. Не казвам: вие избрахте мене, но аз избрах вас. Ти си избора на Бог. Тези, които са отвънка и са подиграват с нас, с нашата вяра, те нямат това откровение, те нямат това разбиране.
Има някаква сила, обаче те не я знаят. А ние говорим тази вечер за силата в нейната пълноценност. Защото Бог е любов. И тази вечер, ако ние се стремим, знаете ли какво казва в 1 Коринтияни 13:8? Любовта никога не отпада. Другите дарби обаче, пророчества ли са, ще се прекратят. Езици ли са, ще престанат. Знание ли ще се прекрати. Всичко, което в момента ни е нужно, потребно и в църквата, като дарби, като знание, дори то, когато дойде Бог, вече няма да е нужно. Защото ние ще сме с Него. Всичко, което ни е нужно в къщи, не може да спиш на земята. Трябва да имаш легло. Не може да си направиш манджа, ако няма фурна. Трябва да има. Обаче това са неща, където тогава ти ще бъдеш в нетленно тяло, няма да имаш нужда от манджа, няма да имаш нужда от тяло, няма да имаш нужда от храна. Разбирате ли? Това казвам. И в момента нещата, които ги ползваш, ползвайте ги с радост. Те са ви подарък от Бога. Колите, които имате, къщите, които имате, най-доброто, което е, той е подарък от Бога. Наслаждавай му се, но искам да ти кажа, че той е временно. И те остават тези трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голямо от тях е любов. Те остават, всичко друго преминава. Повтарям го, искам да ме разберете. Те остават. Всичко друго преминава. Отива си. Няма стойност. И аз вярвам в едно нещо, което искам да подчертая. Понеже много се вълнуваме какво ще бъде на небето. Божието Слово казва, че нито ухо е чуло, нито око е видяло онова, което Бог ни е подготвил. И ние, когато си мислим за диаманти. Мислим си за злато, за сребро. И в Стария Завет има едно място, където описва едни неща, дори където не ги разбирам. Но аз вярвам, че над всичко, което е ценно на небето, знаете ли какво ще е? Това е мое мнение и аз ви го казвам. Най-ценното на небето ще бъдеш ти. Няма да е тухли, ламарени, злато, сребро и диаманти. Защо мисля така? Ти беше създаден по най-уникалния начин. Ти си най-специалният. Всичко друго беше създадено с уста. Но за теб Бог запря ръкавите си и почна да те прави. И после ти даде част от себе си. Ето за това ти си специален. Всичко друго беше създадено с уста, така с дума. Но ти си специален. И въпреки грешката на Адам, той изпрати Исус. Можеш ли да дадеш сина си? Може ли да дадеш дъщеря си курбан, жертва за някой ти? Може ли да го направиш? Каква е тази любов тази вечер, за която говоря? Можем ли да я осъзнаем, да я разберем? И Божието Слово казва, че тя беше излята в сърцата ни. Искам да ви кажа тази вечер. Активирайте тази любов. Знам, че имате много хитринки там вътре. Много чалънчета там вътре. Знам, че от време на време там вътре искаме да правим някои неща. И тези неща, когато ги правим, те скриват тази любов. Довери се на Бог, че твоите 5 лева Той ще ги направи 10. Довери се на Бог, че когато правиш нещо за Него, Той ще те възвърне според своята мяра. Не знам, времето е най-ценното нещо в момента. И аз искам да ви кажа, отделяйте време за Господа. Молете се, четете Божието Слово, общувайте, помагайте, правете добре неща, активирайте тази любов във вас. Когато се движите, движете се, дайте от себе си. Алелуя! Бог е много
много добър и аз вярвам, че Той винаги и всякога ще ни дава напътствие. Темите, които се говорят, те ще бъдат теми, които имаме нужда да ги чуваме. Някога казваме защо това слово, или не ни харесва, или искаме Максим, или искаме Илия Панов. Пускайте се, слушайте ги. Но тук, на това място, ние се доверяваме на Святия Дух и ние вярваме, че Той ни дава храната, от която имаме нужда. Не спирайте да слушате тези, които ви казвам, защото аз всеки ден ги слушам. Обаче много е важно да имаме разбиране и Словото, което идва до нас, да не идва на празно. Защото знаете ли какво правим? Много хубава проповед беше. Откъде прочете брата? Забравих. Или другото, което е, харесва ми проповедта, но не я живеем. Не тези, които четат, не тези, които слушат, а тези, които изпълняват. Тази вечер, тази проповед не е добре да я слушаш, но по-добре е да изпълняваш. Тази любов, която е вътре в тебе, да се активира тази Божия любов. Знаете, ще има пророческо измерение. Ако хвалим Бога по правилния начин, ако се доверим на Бог, ако се молим, ако се раздвижим, аз вярвам, че ще има пророческо измерение тук на това място. Защото има такива хора помежду нас, с такива дари. Обаче много е важно нашата любов да не бъде лицемерна. Нашата любов да бъде истинска. Нашата любов да бъде онази любов, която ни е подарена фри от Господа. И въпреки, че толкова много години, аз съм на 40 години и прекарал съм доста неща за 40 години. И някога имам възможност да мина по-тесния път. Отивам на кръговото, оставам жена ми всяка сутрин, има едно платно, където има половин километър опашка, има едно платно, където е само за наляво и е свободно. И нали знаете какво прави на кръговото? Да, ама в Божия път камерата гледа отгоре, камерата. Там да не минаваме на кръговото със сватка. Стига сте сватки, айде да служим на Бога. Наистина да се хванем ръка за ръка. Аз благодаря на Бога за всички вас. Ние сме подарък един на друг. Може ли да се обърнеш до човека, който е до теб? Обърни се до него. Този човек ти е подарък от Бога. Този човек ти е подарък от Бога. Божието Слово казва, че ако на земята се съгласят за нещо повече от двама и трима, то ще им бъде. Аз и ти сме Христос на земята. Нашите ръце са Христос, нашите крака са Христос, нашата уста е Христос. Той е там отдясно ходатайства и ни е изпратил Святия Дух и когато ние се движим в Неговото име, в Неговото време, позволяваме на Него да се движи. И затова ви казвам, че ако му позволим да се движи, тук ще има знамения и чудеса. Тук ще има пророческо измерение. Тук ще бъдем... Искате ли да ви кажа нещо, което вярвам много силно? Това е училище, знаете ли? Бог ни е подготвил много по-големи неща. И в момента тези, които служат и са активни, знам, че го хващат. Бог ни е подготвил много по-големи неща. Но трябва да минем изпита. Трябва да минем от тази крачка в другата крачка. Ако тук сега се издъним, няма да видим онова, което Бог ни е подготвил. Всеки е тръгнал от някъде. Знаете ли какво е първото служение в църквата? Метлата е чистенето. Аз съм чистил в църквата. Бил съм домакин в църквата.
бил съм разпоредител в църквата, бил съм младежки лидер в църквата, минавал съм, ходил съм в стъпки. Разбирате? И ако ти в момента имаш служението да чистиш тоалетните, и ако гледаш с плъцките си очи, ще кажеш, бре, оне ще свири с китарата, аз ще чистя тоалетната. Искам да ти кажа, че всичко тръгва оттам. Всичко тръгва оттам. Трябва просто да се смирим. И това, което имаме като служение, да копнем за него. Може да е едно дареци, Мустафа, обаче ти хвалиш Бога. Знаете ли, бях чули един пример, мисля, че Йонко ми го каза, как горе хвалят Бога всички, 24-те старци, архангели, серафими, херовими, всички хвалят Бога. И горе е много хубаво хваление. И знаете ли, изведнъж Бог даде сигнал на всички да спрат. И те спряха, за да чуят едно друго хваление. И когато погледнаха откъде идва това хваление, знаете ли откъде идваше? От една бедна стара вдовица. И тя пееше най-фалшивата песен, която може да се пее. В момента аз, ако ви запея, ще се затворите ушите, защото не мога да пея. Обаче, вижте, в този пример се казва, че Бог предпочита хвалението, фалшивото хваление на тази стара вдовица. Искам да ви кажа, че Бог предпочита вашето хваление. Той иска да отворите устата си, Той иска да простете ръцете си, Той иска да раздвижите краката си. И тази любов да бъде активна във вас. Амин. Ако сте съгласни, кажете амин. Амин. Татко,